Вади и твоите. Се съберат ме. Това пък ги изсипа вътре. Отворите сега ще... Абе, изкарай така се бият, че потрожат крилата, бе. Айде, снимаш ли? Това съм го поставил на клип. Айде. Няма нищо, тъмън ще е там при хранилката. Друга има ли? Как бе този път? Още 4. Разбира се, твоите са много са.